Когато искаме да започнем нещо ново, е хубаво да отидем за няколко дни някъде сами. Да си вземем почивка от ежедневието. Ако нямаме тази възможност, просто да си останем в къщи и да си осигурим една стая, която да обитаваме само ние. Да споделим с другите, че имаме нужда от почивка и тишина и да ги помолим да ни търсят само, ако наистина не могат да се справят без нас. Да се отдадем на почивка на ума и тялото. Хубаво е да успеем да го направим, да се почувстваме сякаш се изключваме, да не мислим за нищо, да не правим нищо, само да почиваме. Външните ни контакти също да ограничим. Ако започнем да спим по-добре и по-дълго, това показва, че сме успели да се отпуснем. Организмът има нужда да се възстанови и успокои, за да се презареди. Хубаво е да останем така толкова дълго до момента, в който почувстваме нови сили. Най-напред те ще са физически. Ще ни се прииска да почистваме и подреждаме. Във всеки дом при работещи хора в активна възраст имаме изоставени неща, които си казваме, че ще почистим или подредим, когато имаме повече време. Всички трупаме в бързото ежедневие в избени и тъмни помещения, гараж, склад, стара къща. Когато почувстваме нови физически сили, най-вероятно ще ни се прииска да оправим именно там. Ами да го оправим. Това е най-правилният момент, защото така оправяме това, което стои някъде в ума ни като ангажимент и несъзнателно ни дърпа назад, защото ние знаем, че трябва да го оправим някой ден. След това ще ни дойде истинската творческа енергия. За новото. Ще се вдъхновим и активираме с нови сили за нови неща. И ще се почувстваме живи. Това ще се отрази първо на емоционалното ни състояние, защото ще се почувстваме полезни, смислени и удовлетворени от себе си. След това и на физическото ни състояние ще изглеждаме по-красиви, защото ще сме уверени в себе си и това ще излъчваме. Ще подобрим и качеството на общуване с близките си и ще се почувстваме по-пълноценни и в това, което правим в семейството си.